Продължавам разговора с Георги Гьоков, депутат от БСП, председател на Комисията по взаимодействие с неправителствените организации и жалбите на гражданите и член на Социалната комисия. Да. Здравейте, господин Гьоков. Здравейте и добър вечер на вас и на зрителите на хубавото ви предаване Денят на живо на Много канал 3. Много благодаря. Започваме веднага. Защо въпросът за главния прокурор скара президент и премиер? Аз не мисля, че точно този въпрос ги скара. Има разногласия по много въпроси между президента и премиера. Той е въпрос на политическо виждане, въпрос на усещане на това как се развиват нещата в България. Избора на главния прокурор наистина беше доста противоречив за по-голямата част от българското общество. Разбира се, тук не знам как да кажа, но смятам, че хората не се интересуваха от професионалните качества нито на бившия прокурор вече, защото доколкото разбра днес е освободен от висшия съдебен съвет. Нито от настоящия. Той беше избран за шеф на КПКОПИ. Да. Не се интересува от професионалните им качества, а по-скоро от личните им, от това, което излиза в публичното пространство. И след като българина чувства, че в този преход има една вопиюща несправедливост, хората, които трябва да се справят с тази несправедливост или част от хората, които трябва да се справят с тази несправедливост, са прокурора, главния прокурор. И когато няма резултати видими за хората, те не приемат по един или друг начин. Защо обаче президентът атакува точно сега? И си мисля, че да, президента така застана на страната на тия, които по някакъв начин не одобряват това. Не се ли превърна в опозиционен лидер, както твърди Борисов? Това е клише, което почнаха да използват от управляващите. То няма как да бъде лидер на опозицията, защото опозицията си има лидер и то добър лидер, който изразява всичко, което проистича от тази опозиция в публичното пространство, така че не се нуждаем от друг лидер, но президента, вижте, той е обединител на народа. Сигурно е клише, което вече стана като клише. И като обединител на народа, той трябва и като изразител на настроенията на народа, трябва да ги казва тия неща, защото тези управляващи в момента, които са, те не обичат да им се казват в лицето неприятните Господин неща. Искат Гьоков, само хубавите да се изтъкват. Какво става с вашия лидер и с вашата партия? Изтървава ли юздите? Защото вчера имаше едно гласуване, за което имало решение на групата ви да не подкрепите Сотир Цацаров за шеф на антикорупционната комисия. 27 депутати го подкрепиха. Аз мога да кажа точно за какво става въпрос. Мисля, че лидера не изпуща партията, както образно казано. Парламентарната група взе решение наистина да гласуваме против по време на дебатите няколко човека заявиха, че те не са съгласни изцяло с решението на групата и ще гласуват, мисля, че бяха 3 или 4 човека в групата. Аз разбрах, че са били много повече. 17-18. Гласуването не показа такова нещо. Само 3 бяха против такова решение. Няколко въздържали се. По-голямата част бяха, разбира се, за да се приеме решението, са били по-голямата част да се гласува против. Това е политическо решение. Отново пак подчертавам, че в цялата работа явно е разделена по този казус. Аз не бих казал, че по други казуси ще бъде толкова разделена, но по този казус явно сме разделени, защото част от групата мислеше по въпроса за това за това, че ние сме опозиция и това предложение на управляващите няма как да бъде подкрепено от нас. Други пък поставяха професионалните качества на Сотир Цацаров и съответствието им на длъжността, която трябва да заеме. Те бяха за. Така че въпроса за разделена ли е групата? Да, стои въпросът като такъв. Разделена е групата, но мисля, че по този казус. Аз мисля, че по други значими казуси не би имало такова разделение в групата. Сега в събота имате пленум, на който трябва да изберете правилата, по които ще си изберете следващия лидер. Прекия избор, да, прекия избор. Това означава ли, господин Гьоков, че до конгреса на БСП вие няма да посмеете да внесете вот на недоверие?
Не, не означава това, стига да има повод. Ние сме го показвали не веднъж, че можем да го правим и имаме ресурса да го правим, защото имаме необходимите брой хора, подписи, както се казва, да направим такъв, за да поискаме такъв вот на недоверие, стига да има такъв повод. Трябва много сериозно да се обмислят поводите, поводовете за недоверие, защото първо, от една страна, ако се поиска вот за недоверие за цялостна политика, се затваря възможността следващите 6 месеца да се иска такъв вот. В момента просто управляващите не са дали повод, въпреки че там в социалната политика с приетия бюджет, с нежеланието да се преизчисляват пенсиите, има поводи, но те не са така драстични. Значи, това управляващо мнозинство е излязло с програмата си за управление и е избрано от хората. И сега, когато те прилагат на практика програмата си, резултатите, които не ни харесват, не би трябвало да ни дават повод за вот на недоверие. Вот на недоверие би могло да има, например, ако тръгнем в някаква посока, да речем здравеопазването, както се случи с тия деца там и, добре, ако и има, така нататък, ако има повод, няма да бъде пречка това, че ще избираме лидер да поискаме вот на недоверие. Закон за социалните услуги. Много голямо напрежение има в момента. Дали той ще влезе в сила от 1 януари 2020? Вчера тук беше председателя на Социалната комисия. Каза, че ще влезе в сила и чак януари ще бъде обсъден въпроса. Аз си мисля да започна с това, че такъв закон за социалните услуги е нужен на България, на хората, защото за 30 години преход или демокрация, или каквото искаме да го наречем след 89-та година, социалните услуги, които се предоставяха на българите, се бяха събрани в една глава от Закона за социалното подпомагане, а през това време социалните услуги се развиха в България. Добре, но има ли нещо, което ви притеснява в този закон? Разбира се, че има притеснения. Първо, този закон прави социална реформа. А реформа с обществено напрежение няма как да се направи. Трябва всички страни да са убедени в правилността на тази реформа, иначе тя е обречена на неуспех, както редица други реформи станаха в нашата страна. И вече думата реформа е мръсна дума в български език, ако мога така да кажа. Споделяте ли страховете? Веднъж на вашите колеги от Обединените патриоти, на църквата. Аз няма да крия, че ние подкрепихме този закон на първо гласуване, защото тогава имаше положителни становища от всички посоки. Сега в публичното пространство, в обществото се проявиха някакви притеснения по отделни текстове на законопроекта. И те при внимателен прочит и при тяхното тълкуване наистина будят притеснения и мислят, че имат основания. Кое точно? Аз мога кажете, да ви кажа, като член на социална комисия, като член на социалната комисия, ние сме ги разглеждали, сме обсъждали тия неща, включително сме ги обсъждали в парламентарната група. Например, това, че не, че не е било и до сега да се аутсорстват, да се отдават социалните услуги да бъдат извършвани от външни фирми, включително и от чуждестранни, но сега така написан текста е фрапиращо подчертано изнасяне на тия услуги извън държавата, извън общините. Доктор Демов вчера каза нищо подобно. Напротив, не, напротив, има изнасяне на услугите. Доставчици на социални услуги могат да бъдат неправителствени организации. И по аналогия, значи ви как притесненията на хората, без да казвам да ги споделям или не ги споделям. Както е в здравеопазването, че когато той е превърнато в търговия и една болница, един лекар е принуден да извършва включително и понякога ненеобходими операции и други процедури, за да може да спечели пари. Така ще стане и може да се предоставят услуги, социални услуги на хора, на деца, ако щете, на които няма да бъде необходима услугата, но за да НПО-то съответното да реализира печалба, ще предоставя тази услуга. Как ще се случи това? Например, дайте пример. Друго притеснение, например, дете, което живее в бедността, не би трябвало да бъде причина за извеждане на детето. Доктор Демов беше категоричен, че бедността не е причина. Но тя бедността води до други причини. Например, детето да бъде оставено само.
в къщи, което вече и то постоянно, ако майката е самотна майка и работи да изкарва хляба на децата и ги оставя сами, това вече е предпоставка. Да, но според доктора Демов това не е причина детето да бъде изведено от семейството, само ако има причина насилие, за намеса, например, причина за намеса да в семейството. А това е нарушение на традиционните български семейства. Аз така, другото притеснение на хората е, че се нарушават тази традиционна българска ценност, семейството. И някак си в този законопроект е изведен на план извън семейството детето. А ние, хората, българите, са свикнали детето, децата да ги разглеждат като цяло в семейството. И тогава, когато в едно семейство се намесва по всякакъв повод на такива неправителствени организации, е притеснително за много хора. Кога ще бъде срещата ви със социалния министър? Със социалния министър не беше уговорена за тази седмица. Всъщност за днес, но имаше заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество и не можа да премине срещата и затова сме оговорили за следващата седмица в сряда. Искам да ви кажа, въпрос ще зададете? Как ще си ще ви кажа, но само искам да кажа, че ние се срещаме от парламентарната група. Аз съм бил водещ на няколко срещи с хората, които протестират против закона. Срещаме се и с хората, които защитават закона. Ето в четвъртък, например, сме оговорили на среща с една от неправителствените организации, които защитават закона и които са участвали в изготвянето на закона с Националната мрежа за децата. Ние слушаме всички аргументи и като ме питате какво ще задам като въпрос на социалния министър, ще питам дали я устройва това, което парламентарната група още нямаме решение, но се обединяваме около това решение, да отложим влизането в сила на законопроекта. Ние смятахме с 3, но гледам, че има внесен законопроект за отмяна на с 6 месеца. Патриотите предлагат с 6 месеца. През това време парламентарната група на БСП със собствените си ресурси, защото имаме толкова хора, които да се подпишат под подобно сезиране на Конституционния съд за текстовите, които притесняват хората. Ще предложите алтернатива. Да, и не. Има текстове, които притесняват хората и те смятат, че са противоконституционни и включително и становището на Българската православна църква. Да дадем тия текстове, да сезираме Конституционния съд, той да се произнесе и тогава хората или да нямат притеснения, че са противоконституционни и че засягат традиционни български ценности, или пък да ги отменим и да ги поправим тия текстове. Тоест БСП са готови да сезират, да поискат тълкуване. Да, нямаме окончателно решение, но сме се насочили в тази посока и това ще ми бъде въпроса към министър Деница Сачева. Тя склонна ли да приеме едно такова решение? Добре, в оставащите няколко минути днес имаше тристранен съвет. Не беше единодушно прието предложението 610 лева да стане минималната заплата. Работодателите от Съюза за стопанска инициатива бяха против. Вижте, аз съм изкушен от социалната сфера и минималната работна заплата я разглеждам като част от отношенията в социалната сфера. Няма как да стигнат до съгласие в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Синдикати и работодатели. Синдикати и работодатели, защото правителството, извинявайте, че го кажа, но имам право да го кажа, защото съм в опозиция, не е мое задължение да го направя това. За 10 години управление не намериха ресурси и сила и каквото ще е и консенсус да направят един механизъм за определение на тази минимална работна заплата. Защото е, сега, тази минимална заплата? Защото сега всички казват, те гледат тавана и решават, че 610 лева е минималната заплата. Що не е 615? Що не е 605? Що не е 650? Както предлагаме ние от парламентарната група на БСП за България в нашия алтернативен бюджет, всички неща са сметнати в 650 лева. Ако беше изграден този механизъм, днес нямаше да си задавам въпроса, защо не са постигнали консенсус в национална съвет за тристранно сътрудничество, а щеше по формула или по механизъм да се казва, ето така нараства заплата. Може да бъде механизъм, аз просто казвам, не твърдя, че това трябва да е, но може да бъде, че тя трябва да бъде 50% от средната работна заплата за страната, която нараства без участието на правителството и така нататък. Економическото развитие налага този ръст и ние трябва да вържим, например, минималната работна заплата с него. Тогава няма да има претенции от работодатели, от синдикати, но 10 години не ни стигнаха да направим този механизъм. И накрая министър Сачева твърди, че с повишаването на минималната работна заплата се решава проблема с неравенствата и с бедността. Решава ли се? Не се решава, защото
Как да се решава? Вижте, няма как да твърдя, че повишаването на минималната работна заплата не дава положителен ефект върху живота на семействата в България. Но ако ние решаваме въпроса с неравенствата, с вдигане на минималната работна заплата, звучи несериозно. Там трябва много работа, работа в Националния съвет за цялостна политика. Много благодаря. Много благодаря за този разговор. Това е дълъг разговор за справянето с бедността и с неравенствата. Това беше Денят на живо за днес. Желая ви спокойна вечер.